Здравейте, хора! Наистина се извинявам за това, просто бях по-подготвена. Така, понеже светлината е ужасна, наистина се извинявам и чудя как да наместя, за да е по-добра светлината и само така е горе-долу добра, но телефона пада и за това реших така. Сега ще ви покажа моята колекция от книги, които са най-скъпите и най-хубавите. И да започваме да ви показваме. Какво ще кажете? Така, книгите, които са зелени, сега ще ви покажа. Той има още една зелена, но тези сега хвана, тези ще ви покажа. Тази книга е Островът на изгубените. Надявам се вижда, знам, че светлината е ужасна. Островът на изгубените. От Мелиса де ла Круз. Много е хубава. И понеже някой от вас може да няма книгата, смятам да ви прочита само това, което пише отзад. Преди 20 години всички злодеи бяха прокудени от кралство Ауродом на острова на изгубените. Мрачно закотно място, защитено от енергийно поле, правещо бягството невъзможно. С отнети магически сили злодеите живеят в абсолютна изолация, забравени от света. Но забравения замък е скрит дракона около ключът към истинското зло и единствената надежда за бягство на злодеите. Само най-хитрият, най-злият, най-отвратителният злодей може да го открие. Кой ли ще бъде той? И малко така тук пише извинявайте за светлината. Зло дърво, лоша ябълка. Самата книга има някакви много интересни места. Огледалца на стената, коя е най-красивата на свята, злата кралица, снежанка. Има също... Наистина ми стана доста неприятно от факта, че не получих покана. Родида, спящата красавица. Ще си присъединиш към мен на вечеря. Това не е молба. Вярвам, красавицата извяра. Мисля, че книгата е много хубава, защото е доста рибеличка. И наистина би ме заинтригувала, но още не съм начела. И това е. Сега струваше 9,90. Така. Мисля, че толкова е струва. Така, това е Хенри. Не се извинявам с цената ужасна. Хенри Кубът. Книгата Хенри и Кубът е наистина много хубава. Тя е от поредицата Биза Сирамона, която книга Биза Сирамона аз имам тази тук, на нея носихме так. Милениум. Беверли Флиари. С много едри и хубави букви е книгата. Нямам търпение също да я прочита, защото книгата Биза Сирамона беше изключително забавна. Има такъв филм, в който Биза с голямата сестра играе Селена Гомес. Нямам книгата Рамона Колумби на 8 години, но няма нищо. Няма да ви чета тук описанието на книгата, но наистина Хенри и Кубът е страхотно забавна книга според мен. Легенди и митове, всякакви легенди, всякакви митове. Тази книга ми трябваше лятото за училище, трябваше да я прочета и аз я прочетох, разбира се. Беше наистина заинтригуваща. Всички легенди бяха доста интересни. Така. Това е Мил от Люнабера. Въобще не е нова тази книга, дори
Каками. Много е хубава книгата, наистина. Аз я взех, не съм я прочела, бях започнала до някъде. И повече не съм чела, но че имате да предвид, че за един ден съм прочела ето това от книгата. Наистина ми е била много интересна. Извинявай се, че не го виждате лицето, но просто му беше подарък за рождения ден. Виолета, как и защо заражда приятелството. Цялата книга я прочетох. Съветите, идеите и тестовете. Всичко направих, но са много хубава книжката. Има снимки. В принцип аз падам си по Виолета, но не съм кой знае колко запалена. Затова не си купувам книгите на Виолета. Според мен, като гледаш филма, достатъчно, защото в книгите пише едно и също, каквото има в филм. Това тук е Робинзон Крузо от Даниел Дефо. Не съм начала тази книга, защото за мен още е много сложно, има сложни думи, аз съм малка и е прекалено голяма, но когато не се дочитат приключенски книги, сигурно ще се зачека към нея. Това е Пътиланско царство, ние прочетох цялата, защото тя беше изключително забавна и много бързо и лесно се четеше. Така, понеже Monster High имаха няколко книги, четох на нашата улица и щом има вълк, има и начин. Тази беше най-обикновената Monster High, но само ние намерих в града и си я купих. Още въобще не съм започнала да чета, но смятам, че ще е уникална книга, защото аз се пада много по Monster High. И така, сега да започна с типа книги, които са си мои книги, които просто най-много обичам тези книги. Сега две книжки, които си купих и си прочетох за 2-3 дни. Първата е ето тази, Клубът на мъфините. Те са тинейджърски книги за деца на моята възраст и са уникални наистина. Най-сладката тайфа на света. Разказва се за едно момиченце, което е математичка, за едно, което е срамежливо, за едно момиче, което е шантово и за едно, което обича модата. И те стават най-сладката тайфа на света, понеже имат да правят един сладкиш и е така. Много е интересно наистина. Обожавам тези книги, съм я прочела. Това е втората Клубът на мъфините от Катя Алвесън и момичетата се развихрят. 6,99 струваха. Има още една мястото за тайни срещи се нарича, но нея книга не съм се добила, защото в интернет я търсих, но я няма и мисля, че просто още не е излезнала. Така. Две книги, които в момента чета едната, те са три всъщност. В момента чета едната. Е страшно заинтригувана от нея. Книгата, която чета е тази Под дъгата, Кели Маккейн. Ментова целувка. Кели Маккейн е моята любима авторка, защото прочетох цяла колекция нейни книжки. Може да се досещате кои са. Те фенове на тази авторка. Наистина е уникална. Много хубави книжки пак за деца на моята възраст пише. А за едно момиче, което живота му е наистина доста труден, но когато тя се отваря ето това магазинче за косметика, всичко се оправя. И сега четаме тази книга, тя е първата. После ще чета тази книга, която е втората на Под дъгата. Ягодово лято се казва. Та ми изглежда още по-красива. А тази е Боровинково желание. Третата книга, те са само трички и са много хубави книги. Бих си купила още, ако излезнат.
за книгите, на които съм много благодарна и от които научих много неща за тинейджърския живот. Книгите са Това съм аз от Кели Маккейн, които са 10 книги. Започнах от 10-та, като си я купих от Пени. И няма да си купувам повече книги, но те са толкова интересни, че им можах, нали? Така да започна с първата, която се казва Пълна промяна. И страхотна е просто. Страшно забавно. Това е дневникът на едно момиче и тя има много дневници, нали? Това е и първият дневник. Това е вторият, Модна фантазия. Третият е Мода рок момчета. Четвъртата е Звездна слава. Парче изненада е петата. Модно училище е шестата. Щуро лято е седмата. Модно ревю е осмата. Селена мода е деветата. И последната книга е Най-добри приятелки за винаги. Това са книгите, които наистина са били толкова забавни и през годините, които са купувани. Наистина съм много щастлива, че ги има, защото мога да ги прочита на 10 пъти и няма да ми мръзнат. Наистина са уникални. И отново родителите са разведени, както в Фаби, сигурно на самата авторка до така, но няма значение за мен. Уникална е книгата. Последните две книги Недялко Йорданов, Приключения опасни с герои сладкогласни. Тази книжка е българска и наистина уникално забавна. Ние българите можем да правим изключително забавни неща. Аз съм чела тази книга вече. На Джек Лондон Белия зъб. Взех се, защото викам тази книга е уникална, но филма ми е по-интересен. И спомням, че скоро няма да я прочета, защото ми е доста трудна. Но може и да я прочета, като порасна още маничко, иначе наистина е много красива и завладяваща книга, но наистина велика книга. Всеки я знае Белия зъб. Имам иначе старогръцки митове и легенди и приказки за тебе, Костадин Костадинов. Това е. Мили недраги имам. Мили недраги на Иван Вазов. Ето книга ми е от един конкурс. Имаме книгата Тарзан. Нали, приказка Тарзан. Иначе колко приказки и книжки имам други. И това са книгите, които просто аз обожавам. Те за мен са като нова кукла. Нещо такова. Хора, филма стана... Това стана много дълго клипа. Затова ще спирам, когато Остин спре. Чао!